Ако Asus VX7, или иначе казано Lamborghini, беше най-екстравагантният спортно-елегантен лаптоп, който можем да ви покажем към момента в портфолиото на компанията, то 3D моделът G53 SX, който носи паловото наименование Naked Eye, е най-елегантният, функционален и иновативен. Все пак става дума за първия в света ноутбук, който позволява гледането на 3D изображения без специални, макар и бежични очила. Той е част от подразделението Republic of Games и сам по себе си говори за това с какво основно предназначение е. Но за техническата част след малко. Както и VX7 Lamborghini, така и стереоскопичният G53 SX използват сходна платформа. Охлаждането е изнесено отзад, подобно на стоповете на автомобилният VX7. Имаме и отсечени форми, но има и няколко разлики. Основният материал е релефна и трудна за цапане пластмаса, а шасито е от магнезий. Под капака на G53 SX се разкрива упростен, но изключително елегантен интериор. Е, няма кожни елементи, но пък геймерите могат да бъдат сигурни, че тази пластмаса ще издържи хиляди часове екстремна експлоатация. Дисплеят на този Asus е 15,6 инча Full HD с резолюция 1920 към 1080 пиксела. За качеството на картината спомагат матовият ефект и LED подсветката за по-реалистични цветове. Централно в горният му край е разположена споменатата вече веб камера с 2 мегапиксела. Както вече казахме, това е машина, на която може да се гледа триизмерно изображение, без специализирани очила. Особено за някои игри това приложение на гейм лаптопа е много подходящо. Освен за развлечение, мощната 3D машина умело би помогнала и в работата на аниматори, дизайнери или архитекти. G53 SX разполага с смесен режим на работа, при който едновременно в различни прозорци можете да гледате 2D и 3D изображения. Клавиатурата е от островен тип, защитена от мокрене и преждевременна амортизация. Движението на клавишите е меко и тихо. Тъчпада е ляво разположен спрямо централната ос. Има много добра сенситивност и мултитъч функция. Размерите са му доста големи. Става и перфектно за игра. По периферията откриваме общо 4 USB порта, 3 от версия 2.0 и един от излезлата не много отдавна 3.0. Налични са още изход за външен монитор, VGA порт, HDMI и 5-в-1 четец на карти памет. Разчиташ почти всички популярни формати. Бутулта също от последно поколение, версия 3.0. Оптичното устройство е Blu-ray с четец и записвачка на DVD. В хардуерно отношение лаптопа е снабден с двоядрен Intel Core i7 процесор с моделна абревиатура 2630QM. Работната му честота е 2 GHz. Като в екстремално натоварване, честотата може да достигне 2,9 ГГц. Кешът е 6 МБ L3, а RAM паметта цели 16 ГБ DDR3 на 1333 МГц. За малко по-любознателните, тя се състои от 4 по 4 ГБ. За графиката от своя страна се грижи NVIDIA GeForce GTX 560M с 3 ГБ DDR5, а харддискът е, забележете, 1 ТБ. Състоящ се от 2 по 500 гигабайта. Всичко това се захранва от 8-клетъчна литиево-ионна батерия с капацитет от 5200 мАч. Цената, на която може да бъде намерен Asus G53 SX на българският пазар, е точно 3000 лева.